Прокуратурата в Пловдив се самосезира и започна проверка за смъртта на двама пациенти. За скандалния случай ви разказахме първи в централните новини вчера. Как от болница Свети Георги коментираха скандалния случай? Отговорът след секунди и още в Посвета и у нас. Жестоко убийство на две деца в Сандански. Подробностите на живо след малко. На трето място сме вече по смъртност в Европейския съюз. Ще има ли по-строги ограничения? Или като общество осъзнаваме тежестта на ситуацията и спада на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа. След груба сексистка обида по адрес на българския външен министър, шефът на Македонската информационна агенция беше уволнен. Как реагира Екатерина Захариева? На върха на една бреза. Оттам учи дистанционно студент от село в Сибир. У дома има интернет, но само 2G и не мога да вляза в учебната платформа. Налага се да ходя в гората. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в четвъртък, 19 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. След репортаж на Посвета и у нас, прокуратурата в Пловдив се самосезира и започна проверка. Скандалният случай с двама пациенти починали след дълго чакане пред COVID-отделението в университетската болница Свети Георги. Ви показахме в централните новини снощи. Няколко институции също проверяват как се е стигнало до фаталния край. От ръководството на лечебното заведение определиха случая като логистичен инцидент, а здравният министър каза, че случилото се е недопустимо. Реакциите днес обобщава сега Русица Колева. Добър вечер! Добър вечер! Шокиращия случай с оставените на стълбите мъже, за който БНТ първа разказа, предизвика огромен отзвук. Освен прокуратурата, която се самосезира и образува преписка, свое разследване още с нощи започнаха и самата болница, както и регионалната здравна инспекция и областния управител. 61-годишният мъж от Брестник и 74-годишният пловдивчанин, за съжаление, са първите записани смъртни случаи за новооткритото COVID-отделение на университетската болница Свети Георги. То се намира тук зад гърба ми, в клиниката по токсикология, която миналата седмица бе преобразувана в COVID-зона, защото инфекциозната клиника се препълни. От отделението признаха, че много медици са напуснали. Вижте още в репортажа на Мариела Хубинова. Днес близките на господин Господинов и Любчо Лалев ги изпратиха в последния им път. Днес погребах баща ми, убиха го от болница. При преместването по инфекциозна болница в новото COVID-отделение, зарязали си ги на произволна съдбата като кучета, двамата заедно с този човек от Брестник, който беше. А синът на господин Господинов коментира, че не вярва, че ще има наказани. Според него баща му просто е бил захвърлен. От университетската болница Свети Георги определиха случая като нещастно съвпадение на факти. На практика логистиката не е била напълно изчистена. Аз мисля, че това повече няма да се получава. Както снощи първи ви разказахме, двамата мъже, единият с кислороден апарат, е трябвало да чакат на стълбите, за да бъдат приети в новооткритото отделение за долекуване на пациенти с COVID-19. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, няма ли носилки, няма ли носачи, няма ли асансьор. Стигнахме между втория и третия етаж, кислорода в бутилката свърши. Няколко часа по-късно господин Господинов и Любчо Лалев издъхват в отделението. Преди това те са лекувани в инфекциозната клиника на университетската болница. От ръководството на лечебното заведение обясниха, че във фаталния ден са били превозени 6 пациенти. Сред тях са били и мъжете от видеоклипа. Пациента специално, който е на кислород, по последни данни от шофьора на линейката е стоял почти през цялото време, изключение на последните 10 минути, е бил вътре в линейката. Нямаме данни да е свършил кислорода. Не фокусирайте точно 40 минути. Тези хора, които са били на смяна, са работили за други болни. Даже доктор Велев, честно прави, доколкото разбрах, почти на гръб е изнесъл пациента догоре. Не мога да кажа, че има вина в този случай, докато това не се докаже от прокуратурата или от, съответно, от нашата проверка.
От РЗИ ще проверява цялата медицинска документация, защо е взето решението пациентите да бъдат приведени в друго отделение, както и дали то е било обезпечено с персонал и апаратура. Би трябвало да има координация между едната база и другата. Приемащата трябва да очаква пациентите, те трябва да бъдат придружени от медицински лица при слизане от линейката. Прокуратурата в Пловдив се самосезира след репортажа на БНТ и започна проверка. Здравният министър заяви, че самият той е настоял прокуратурата да се намеси. Това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. Това, което се случва в Пловдив, е върхът на айсберга. Случват се такива неща. Защо се случват? Защото здравеопазната система е нереформирана. Само, че сега не е време за реформи. В отговор на въпроса кой ще носи вина, че заради здравната система умират пациенти, професор Ангелов заяви, че е готов винаги да поеме политическата отговорност, ако такова действие ще реши проблема в здравеопазването. Адвокатът по медицинско право Мария Петрова коментира, че от информацията до момента не може да каже дали са нарушени медицинските стандарти. Безспорно правата на пациентите са нарушени, защото тези хора, които са оставени в това безпомощно състояние, по никакъв начин не можем да кажем, че някой е спазил техните права. Това е едно изключително нехуманно отношение. Моето лично мнение е, че това е една грозна илюстрация на всички проблеми в здравната ни система, че идва в един изключително тежък момент, в който отново се нагнетяват отношенията между лекари и пациенти, а всъщност основният проблем са огромните и трупани с години дефицити на здравната ни система. Според нея са се увеличили жалбите от пациенти и желанието им да търсят правата си в съда. Премиерът Бойко Борисов изрази личното си съжаление за случилото се и заяви, че са назначени всички проверки, а той очаква резултатите от тях. Междувременно преди час в областната управа на Пловдив се проведе закрита работна среща на здравния министър с управителите на болниците в областта, на която са били обсъдени възможностите за кадрова обезпеченост на COVID-отделенията. Росица Колева за случая със смъртта на двамата пациенти в университетската болница в Пловдив и за продължаващия ръст на болни и заразени у нас сега. Вървим нагоре в негативните класации. Страната ни е на трето място по смъртност от 31 страни в Европейския съюз. Заразените за последното денонощие са 3938 при направени близо 10 000 теста. Близо 40% са положителните случаи от всички изследвани. И днес остава висок броят на починалите – 117 души. Излекуваните са 944. В последните три седмици рязко скочи броят на смъртните случаи от COVID-19. В първата седмица на ноември общият брой на починалите е 367, във втората седмица са 465, а само за първите три дни на тази седмица те са вече 400. Ако не спазваме мерките, може да се наложи въвеждането на по-строги ограничения. Това обяви доцент Ангел Кунчев на брифинга на Националния оперативен щаб. Заболеваемостта в две области, София и Габрово, вече над 1000 на 100 000 души, при средно за страната 658. И още новини от щаба. Населението на един град, който още не е определен, ще бъде изследвано с антигенни тестове, за да се прецени моментната картина. Натискът върху здравната система става все по-осезаем. 46% от всички болнични легла за неосложнени пациенти в страната са заети. В 11 области са близо до максималния си капацитет. Същевременно се движим нагоре и като заболеваемост, и като смъртност, което предвещава още по-голямо натоварване на системата в близките седмици. Много трудно се говори за мерки тогава, когато обществото е разделено и тогава, когато всички ние сме на двата полюса на това общество. Ако хората не вярват на държавата, няма да стигнем до никъде. Заради разнопосочните сигнали към здравните власти се преосмисля зеленият коридор за възрастни. И аз си задавам въпроса къде сбъркахме. След като наложихме една мярка, която беше съгласувана с всички и всички бяха съгласни с нея, сега отново експертите мислят, как да направим мярката така, че тя да има медицинска целесъобразност и да постигне резултат? Може да стигнем до по-строги мерки, ако отношението към спазването на настоящите не се промени, според доцент Ангел Кунчев. Или, като общество, осъзнаваме тежестта на ситуацията и спазваме мерките,
такива каквито са, или преминаваме към нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. Когато се увеличават заразените, са нужни нови решения, смята представителят на Световната здравна организация у нас, доктор Скендер Сила. Ние не можем да решаваме вместо националните правителства, но пълното затваряне е последната мярка. Според данните в информационния портал към днешна дата, поставените под карантина са с 20 000 души по-малко от активните носители на вируса. Тоест 20 000 човека позитивни, официално позитивни, те дори не са карантинирани официално. Да не говорим за техни контактни лица, трима човека контакти от първия ред, това значи 60 000 души, които са контактни от първия ред, разпространяват потенциално вируса неконтролируемо. След положителен бърз антигенен тест, много от хората не искат да си направят PCR, твърди професор Асен Балтов. Това по някакъв начин скрива част от заболелите. Те се крият, не се съобщават официално, не се карантинират, продължават да ходят на работа, продължават да заразяват близките си, околните около тях. От Здравното министерство очакват становището на експертните съвети по епидемиология и инфекциозни болести, за да решат окончателно дали антигенните тестове могат да са алтернатива на PCR-тестовете. На този фон, близо половината от българите са на мнение, че мерките срещу разпространението на COVID-19 са достатъчни. Това показва данните от социологическо проучване на Тренд по поръчка на вестник 24 часа за нагласите на българите за разпространението на коронавируса през ноември. 48% от българите смятат, че мерките срещу разпространението на COVID-19 са достатъчни, 30% че трябва да са по-строги, 15% по-леки, а 7% се колебаят. Миенето на ръцете е мярката, която е най-важна според анкетираните, както през ноември, така и през април, 93%. 5% не спазват тази мярка, 2% не са отговорили. Ходенето с предпазна маска и спазването на физическа дистанция са на второ и трето място. На въпроса за въвежданите от държавата мерки, най-много хора, 76%, подкрепят задължителното носене на маски. 20% не подкрепят, 4% нямат мнение. 45% от анкетираните заявяват, че няма да се ваксинират, когато бъде създадена ваксина. 29% не могат да преценят, 26% ще го направят. През ноември българите се чувстват по-сигурни за работните си места спрямо април. Не се страхуват за работата си, 35% от хората през ноември, докато през април делът им е по-малък, 25%, показва проучването на Тренд, проведено сред 1001 пълнолетни българи в периода 2-10 ноември. Преди час започна видеоконферентната връзка на лидерите на държавите от Европейския съюз, които обсъждат пандемията от COVID-19 и кризата с многогодишния бюджет на Европейския съюз, след като Полша и Унгария наложиха вето върху него заради обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Българският премиер Бойко Борисов също участва в срещата. Сега на пряката ни скайп линия е кореспондентът ни в Брюксел Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какви са очакванията от тази среща? Добър вечер от Брюксел. Тази среща така или иначе е посветена на съвместните действия на държавите от Европейския съюз за справяне с пандемията от коронавирус. Три са основните теми в тази област. Едното е взаимното признаване от държавите на тестовете, било то бързите тестове или останалите. Другата важна тема, която евролидерите ще обсъждат, това е разпределението на ваксините. Нашите зрители знаят, че Европейската комисия договаря от името на всички държави членки договори. Има договори с фармацевтичните компании, които изготвят бъдещите ваксини срещу COVID-19. И третата основна тема е да има повече синхрон при премахването на ограничителните мерки по време на тази втора вълна. Естествено, темата с бюджета на Европейския съюз, която е много належаща през последните дни, също се обсъжда от лидерите. Те започнаха с тази тема срещата си и слушаха своите колеги от Полша, Унгария и от Словения, която също подкрепя позицията на Полша и Унгария. А българският премиер Бойко Борисов коментира и двете теми преди началото на срещата. Чуйте го. България се присъединила, така както и в
предишното ми участие в съвета, когато беше в Брюксел, последния наживо, към 25-те държави, които считаме, че върховенството на закона е с такава тежест, че да бъде обвързан с европейските фондове. Втората тема, COVID-19, също изключително важна. Ново предложение за Европейски здравен съюз. Точно това, което си спомняте, говорихме, за да сме заедно срещу здравните кризи, защото не само COVID-19 ще бъде, аз съм убеден, че следващите години ние трябва да преодоляваме подобни. Изключително важно е да се обсъди, и ще обсъдим днес, общия подход за вакцинацията. Начина, по който да става реда, за да бъде синхронизиран вида на ваксини, вида на лекарства и всички заедно, солидарно, не само участваме в плащането на ваксините, но и по начина, по който да бъдат справедливо разпределени. Няма очаквания на тази среща тази вечер европейските лидери да убедят своите колеги от Полша и Унгария да променят позицията си по отношение на европейския бюджет, който трябва да влезе в сила на 1 януари до година, така че приемането му наистина трябва да стане много бързо. Германското председателство полага всички усилия това да се случи. Чуйте повече от германския външен министър Хайко Маас. Ситуацията, в която се намираме, е много сложна. От нас, като германско председателство, се очаква да намерим решение. Мога да кажа, че в много държави членки темата за върховенството на закона е много чувствителна. Има и други държави, освен Полша и Унгария, които не са готови на големи компромиси, когато става дума за върховенството на закона. Затова изходната ситуация е много сложна, а в същото време много страни в Европа очакват средствата да бъдат отпуснати. Ето защо трябва да намерим решение и ние работим много сериозно върху това. Предвид това, че Европа се намира във втората вълна на коронавируса, натиска да бъде намерено бързо решение е много голям. Продължаваме да следим срещата, която вероятно ще продължи до късно тази вечер. Очаквайте подробности и в следващите ни новини. Да си благодарим ти информация от Брюксел на Десислава Апостолова. Жестоко убийство на две деца потресе Сандански тази вечер. Антония Сокалинска е на място. Тони, добър вечер. Какво успя да разбереш за тежкия инцидент? Здравейте, колеги. 32-годишна жена е заклала с нож двете си деца. Едното на 3, другото на 5 годинки по-рано днес в Сандански. Инцидентът, трагичният инцидент е станал в семейното жилище, което се намира в центъра на Сандански, на улицата малко зад мен, която към момента е отцепена. Тук има доста полицаи и следователи, които изясняват причините за инцидента. Жената е задържана, както и нейният съпруг, които са били в развод. Преди малко и директорът на областната дирекция на МВР в Благоевград, Дойчин Дойчинов, беше тук на място, заедно с наблюдаващия прокурор Весела Стоилова. Дадоха кратък брифинг. Ето какво разказаха те. Само това на този етап биха могли да ви кажа. Не биха могли да коментираме на този етап. Близък родственик. Това е, което можем да ви кажем на този момент. А кога е станало? Колко часа? Сигнала. Сигналът е подаден в полицията около 17.30 часа. И колегите са реагирали моментално. А кой го е подал? На този етап не може да коментирам. Задържани са майката и децата на убитите, майката и бащата на убитите деца. Работата тук продължава по непотвърдена информация. Майката е 32-годишна, казва се Кристина. Била е безработна от доста време. Отскоро работи като касиерка в училище в Сандански. Бащата е горски служител. Двамата не се разбирали добре помежду си и са били в развод. Разпитани са още родителите на 32-годишната жена. Продължава работата по случая и се изясняват всички гледни точки тук. Антония Сокалинска за жестокото двойно убийство в Сандански.
Социалните партньори не постигнаха съгласие за увеличаването на минималната работна заплата на 650 лева. На онлайн заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество синдикатите подкрепиха увеличението с 6,6%, но според работодателските организации то не съответства на спада в производството и на увеличаващата се безработица. Не беше постигнато съгласие и по предлаганата от правителството нова помощ от 24 лева на ден за работещи, които сега са в неплатен отпуск заради коронавируса. Бизнесът и синдикатите настояват вместо да се търсят моментни решения, въпросът е да бъде уреден с законови промени. И още за пари, ръководството на МВР обяви, че е готово да увеличи заплатите на полицаите с 15% от 1 януари, но не и с исканите от тях 30%. Увеличението в бюджета за служителите е над 230 милиона лева, съобщи вътрешният министър Христо Терзийски. По негови думи, увеличението на заплатите на някой полицай може да достигне до 20%, ако се вземат предвид клас, прослужено време и добавки. Вътрешният министър не изключи възможността заплатите да бъдат вдигнати втори път през идната година. Синдикатите обаче заявиха, че не са доволни и обмислят национален протест. При така оптимистично развитие на ситуацията с корона 19. Даже мисля, че ако ситуацията е добра, можем още в първия възможен момент да говорим и за наистина за увеличение по-голямо от 15%. Май не става дума за преговори, а просто някой ни съобщава какво е решило държавното ръководство. Ако има преговори, ако има диалог, е нормално да има и отстъпки. И от двете страни. Не е нормално обаче да се очакват отстъпки само от нас. ГЕРБ не успя да преодолее президентското вето за криминализиране на нелегалния превоз. Неочаквано парламентът гласува днес срещу въвеждането на затвор до 10 години и неяснотите дали споделеното пътуване също попада под ударите на закона. След близо 6-часови дебати Народното събрание прие и промените в закона за данък добавена стойност. Подробностите от Николай Минков. След като вчера Транспортната комисия отхвърли ветото на президента, днес неочаквано от Обединени патриоти заявиха, че ще гласуват въздържали се и с гласовете на БСП, които го подкрепиха, законопроектът беше върнат за ново разглеждане. Мотивите за ветото се твърди, че не се прави разграничение между споделено пътуване и нерегламентиране превоз на пътници. От Обединени патриоти се съгласиха с аргументите на президента. Обединени патриоти няма да подкрепим закона и ще подкрепим ветото с надеждата, че влизайки на практика на едно ново второ четене, текстовете ще се усъвършенстват, ще се даде гаранция за това, че споделеното пътуване няма да бъде преследвано от закона. Ще се прецизират и несъразмерните на обществената опасност, размери на наказанията. И БСП опрекнаха управляващите, че не разграничават нерегламентирания транспорт от споделено пътуване, а санкциите били прекалени. Какво ще постигнете, въвеждайки 10 години лишаване от свобода? Ами просто ще увеличите корупционната схема. Повече пари ще се дават на органите, които установяват това нарушение. Приравнявате това нарушение, което въздигате в престъпление, на диверсии престъпления против републиката и убийство. От ГЕРБ не се съгласиха с аргументите на президента, опозицията и на коалиционния си партньор. Мотивите, с които президентската институция упражнява това свое право, са оскъдни, общи, без каквато и да било конкретика относно същината на промените. Имаме предвид е наличието на организирани групи, които извършват този вид превози, които предлагат такъв вид услуга без да са лицензирани. Считам, че ясно е разграничено това деяние от чистата форма на споделеното пътуване. С 93 гласа за, 61 против и 18 въздържали се, народните представители подкрепиха ветото на президента. Не по-малко бурно беше обсъждането на закона за ДДС, продължило 6 часа. От левицата поискаха промяна на данъчната система. Предлагаме отмяна на плоския данък и въвеждане на прогресивен такъв за доходите на физическите лица. Предлагаме семейно подоходно облагане. Това, което предлагаме, ще струва на държавата 1 милиард и 700 милиона. От ГЕРБ обвиниха социалистите в популизъм. ГЕРБ е политическата партия, която обещава, гарантирала, че няма да вдигне данъците на българските граждани. Вие колкото искате, може да предлагате да вдигате данъците на работещите и на бизнеса, но ние няма да го направим.
Парламентът прие окончателно на второ четене промени в закона за ДДС, които предвиждат намаляване данъка на добавена стойност за храни, доставени по домовете от 20 на 9%. Предложението на БСП това да се отнесе и към лекарствата, обаче не бе прието. Също така беше взето решение да се удължи срокът за деклариране на доходите на фирми до 30 юни, а за физическите лица се въвежда облекчение върху данъкът по доходите, ако той бъде деклариран онлайн. А детските надбавки за до година няма да бъдат увеличавани. Това, вместо това, семействата с доход под 510 лева ще имат данъчно облекчение върху доходите. Това решиха депутатите от бюджетната комисия към парламента, които приеха на второ четене държавния бюджет и парите за общественото осигуряване и здравната каса. Данъчните облекчения ще са за суми между 4500 и 9000 лева, в зависимост от броя на непълнолетните деца. Предложението беше лансирано от ГЕРБ, но подкрепено от всички парламентарни групи единодушно. С новите бюджети се увеличава минималната работна заплата на 650 лева, минималната пенсия на 300 лева, както и парите за болнична помощ. Окончателно държавният бюджет ще бъде гласуван на второ четене през следващата седмица. Софийският районен съд е обявил за незаконно задържането на президентския съветник Илия Милушев. В началото на юли той прекара 24 часа в ареста, след това беше обвинен в подбудителство към длъжностни престъпления. Според съда задържането е без конкретни данни за извършено престъпление. Големият пожар, който пламна в склад в индустриалната зона на Ямбол, е локализиран. Помещението е собственост на местно предприятие. Сигналът за огън е подаден малко след 12 на обяд. Пострадали хора няма, не е отчетено и замърсяване на въздуха. Огънят е обхванал отпадъци, автомобилни гуми и пластмаси на площ от около 300 квадратни метра. Какво гори? Отпадъци. Гуми, всякакви от кули. Три противопожарни екипа гасиха пламъците. Работата им бе затруднена заради гъстия дим и силния вятър. В склада не е имало продукция на фирмата, собственик на помещението. Не знам по каква причина се е станала тая беля за мене, защото е голям проблем. Всъщност проблема е екологичен, а не материален за нас. Не са складови, които са с продукция или с хора. Заради силния вятър, димът от пожара се разпространи на голямо разстояние. Екипи на пожарна безопасност и защита на населението замерваха замърсяването на въздуха в различни части на града и района около пожара. Вятър е в югоизточна посока, така че към момента към града няма замърсяване. Далече от жилищните комплекси, от населените места, така че предполагам, че няма да има опасност за града и за близките населени места, защото тук сме в края на града. Огънят е локализиран. На място остава един противопожарен екип за наблюдение на пожара и реакция при евентуално ново възпламеняване. Причините за пожара все още не са ясни. Премиерът е разговарял по телефона с канцлера на Германия. Бойко Борисов е поздравил Ангела Меркел за постигнатото споразумение с Европарламента за бюджета на Европейския съюз до 2027 и пакета за възстановяване. А след телефонен разговор с министър-председателя на Албания Еди Рама, премиерът написа във Фейсбук, че България твърдо подкрепя Албания по пътя и към европейското семейство. Според премиера, европейската перспектива е силна мотивация за осъществяване на преход към демократично управление и пазарна икономика. Затова и България сред най-силните застъпници на разширяването на Европейския съюз към държавите от Западните Балкани. А за интеграцията на Република Северна Македония Борисов е уверил, че страната ни е готова да продължи разговорите, но е необходима по-голяма ангажираност на отсрещната страна. София и Скопие все още могат да решат спора помежду си, заяви премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев в официален коментар на ситуацията. Според българския вице-премиер Красимир Каракачанов, обаче реалните шансове това да се случи са малки. По думите на Зоран Заев, комуникацията с България продължава на всички нива. Премиера на Република Северна Македония заяви, че диалога е най-интензивен между външните министри на двете страни и съвместната група под тяхно наблюдение. Треба да се въздържиме заради това, що ние сме приятели с България. И колко и да е тежко, колко и да е болно, ова ще го чувствуваме како неправда према нас, все пак треба да изнайдеме европско решение. Ни с диалог, ни с инвентивност, ни с разговор, разбирайки се меѓу себе за собствените позиции.
По-рано в интервю за Deutsche Welle Заев каза, че конфликтните въпроси могат да се решат до края на годината с документ, добавен към договора за добросъседство от 2017 година и с още няколко оговорки за подобряване на отношенията и за двустранно сътрудничество. Според Красимир Каракачанов, българското правителство е направило много усилия за Република Северна Македония, но влизането и в Европейския съюз не може да бъде безусловно. Компромисите са свършили. Вицепремиера коментира и дали се очаква натиск от Евросъюза за българското решение. Кой ден е натиснат? Той, както се казва, матчът свърши онзи ден. От тук нататък съвсем теоретично има възможност до края на годината, ако Македония е готова, да се внесе отново в дневния ред. Но това е теоретично. В края на края ще има, няма един месец до края на председателството на Германия. След публикувана вчера груба сексистка обида по адрес на българския и гръцкия външен министър, започна процедура по отстраняването на председателя на надзорния съвет на Македонската информационна агенция. Решението е на премиера Зоран Заев. Това е откровен език на омразата, който накърнява достоинството на всяка българска жена. Такъв балкански сексизъм няма място в Европейския съюз, коментира министър Екатерина Захариева пред БНТ. Връща ли се животът в Нагорния Карабах към нормалния си ритъм? В непризнатата република продължава да пристигат руски военни като част от споразумението, сключено между Армения и Азербайджан. Завръщат се и местни жители, които военните действия са принудили да напуснат домовете си. Още за ситуацията в региона и за предстоящото предаване на арменски територии на Азербайджан от Теодора Гатева. Голяма част от сградите в Степанакерт, столицата на Нагорни Карабах, носят белезите на военните действия, отихнали преди малко повече от седмица. Въпреки разрухата, жителите на града започнаха да се връщат по домовете си. Това е нашата къща, затова се връщам. Не ми се говори повече. Тук сме в Нагорни Карабах. Къде да живеем? Това е нашата земя. Къде да ходим? По данни на Руското министерство на отбраната от 14 ноември, Степанакерт са се върнали повече от 2600 души. Последният конфликт между Армения и Азербайджан за Нагорни Карабах, който се намира на азербайджанска територия, но е населен с етнически арменци, избухна в края на септември. След повече от 6 седмици и няколко неуспешни опита за примирие, Баку и Ереван с посредничеството на Москва подписаха документ, слагащ край на военните действия. В него е заложено разполагането на руски мироопазващ контингент с численост 2000 души в Нагорни Карабах. Част от военните вече патрулират в региона. По силата на примирието Армения трябва да върне на Азербайджан няколко района. Първото официално предаване на територия беше планирано за 15 ноември, но Баку даде отсрочка 5 дни на Ереван и утре то би трябвало да стане факт. До началото на декември териториалното преразпределение трябва да е приключило. Местни жители палиха домовете си, за да не попаднат те в ръцете на азерите. Руският министър на външните работи Сергей Лавров беше категоричен, че Москва не е търсила никакви политически дивиденти при решаването на конфликта в Нагорни Карабах, а в Брюксел смятат, че преговорите за статута на републиката в рамките на Минската група трябва да бъдат подновени. И отново по темата COVID-19. Много европейски страни имаха шанс да избегнат повторната карантина, ако 95% от хората носеха маска, каза директорът на СЗО за Европа. Според Ханс Клуге, затварянето на училищата е неефективна мярка, а децата и юношите не разпространяват коронавируса. Европа и Съединените щати страдат най-сериозно от пандемията, а някои страни отбелязаха нови печални рекорди. Влошава се ситуацията в Северна Гърция, където всички райони са с код червено. В Солун за един ден са регистрирани 905 новозаразени. Предполага се, че сезонни работници от съседните държави разнасят заразата. Затова съветът за борба с коронавируса призова да се затворят временно сухопътните граници на страната. Русия отчете нов печален рекорд по заразени с коронавируса – 23 610 нови случая. Общият брой на заразените надмина 2 милиона души. Над 220 000 пациенти в страната се лекуват в болници. Заети са 20% от леглата в интензивните отделения. През последните седмици здравните власти затегнаха мерките против пандемията. През лятото се отпуснахме, не спазвахме режима с маски и ръкавици. Сега понасяме последствията. Ако нямаме дисциплина, може да се озовем в болницата. Отвъд океана в Съединените щати броят на починалите от COVID-19 премина прага от 250 000 души. Регистрираните случаи на зараза наближават 11 милиона и половина. Рекорден брой заболели влизат в болница и здравната система в повечето щати е на ръба на възможностите си.
В Япония цифрите са различни, но 2300 новозаразени за едно денонощие също е мрачен рекорд за страната. Властите призоваха хората към дисциплина. Призоваваме хората да спазват 5 правила. Малки групи, кратко време, не повече от час, тих глас, малки индивидуални порции храна и сваляне на маските за кратко време. Нивото на тревога в страната е повишено до максимална степен. Към Пазарджик сега, където всички легла за лечение на COVID-19 в областната болница са заети. Спешно се търсят медицински сестри и болногледачи. Ако частните болници не се включат активно в битката с коронавируса, пациентите от областта няма да има къде да бъдат приемани, категорични са лекарите. В областната болница в Пазарджик са разкрити 84 легла за лечение на COVID-19 и 23 триажни. Днес всичките са заети. Ние сме затрупани в отделенията, а и в спешно отделение, както спешно приемно отделение, което е единственото на територията на община Пазарджик. Ние имаме ограничен ресурс. Ние сме го изчерпали. Още по-сериозен е проблема с триажните легла. Най-големият проблем е съмнителните, които чакаме да излезне PCR теста над 24 часа. През това време те са взети, не може да бъдат изписани болните, не могат да бъдат насочени към други лечебни заведения. Ситуацията е много напрегната. Нито една от болниците в Пазарджик не приема пациенти, които са без PCR. Единственото здравно заведение сме, не идват с линейка от филиалите в Белово, в Септември, в Пещера, в Велинград, при все, че и там има здравни заведения, които могат да окажат същата помощ. Медиците апелират незабавно частните болници да се включат активно в битката срещу COVID-19. Ако това не се случи, може нуждаещи се пациенти да останат без болнична помощ. Кметът на Пловдив Здравко Димитров отнесе на домашно лечение. Той беше изписан от болницата, след като няколко седмици беше на интензивно лечение и в тежко състояние с COVID-19. Депутати от БСП се включват като доброволци в преодоляването на кризата, предизвикана от COVID-19, съобщи във Фейсбук лидерът на социалистите Корнелия Нинова. Сред тях е и самата тя. Депутатите са се разпределили на три групи. Първите влизат в болници и COVID-отделения, вторите в резитата и третите в социалните служби в цялата страна. От ГЕРБ заявиха, че депутатите им са на първа линия в борбата с COVID-19 в цялата страна, още от началото на пандемията. Сред тях е председателят на парламентарната група, доктор Даниела Дариткова. И за едно ограничение от днес в Велико Търново са забранени репетициите на всички танцови и музикални школи, както и груповите спортни занимания. Хората на изкуството в града споделят, че оцеляването им става все по-трудно. Въпреки това, млад хореограф реши сам да започне благородна инициатива, като пазарува и носи храна и лекарства на хората, които са в домашна изолация. Месеци наред залата за танци на Николай Корчев работи само на 20% от капацитета си. Оцеляването е трудно, а танцьорите от клуба събират дарения за месечния наем на помещението. Общо взето всичко е на мускули. Ето както сме изправени и сега за декември месец пред финансова невъзможност дори да си платим и наема. Да не говорим за осигуровки, за хонорари, за заплати или за елементарни други, като телефон, вода, ток, неща, които в домакинството са нормални. Въпреки тежката ситуация, Николай е убеден, че трябва да прави добро. Всеки ден купува храна и лекарства на хора, които са под карантина. Вярва, че само обединени можем да се справим с кризата. Сироп за кашлица имаш ли? Суха ли кашлица? Намерих мотивацията, виждайки какво се случва с всички онези танцьори, най-вече хора, с които аз се познавам лично, които са карантинирани, и си дадох сметка, че трябва да се прави това нещо. И успява да повдигне духа на всеки, който в този момент се нуждае от подкрепа. Ми страхотна инициатива, той просто е един човек с много голямо сърце. Николай е готов да помогне на всеки, който го потърси, и вярва, че ще намери съмишленици за каузата. Във времето на пандемия от COVID-19 обучението от дистанция стана нещо обичайно във всички държави по света. На някои места обаче изникват известни трудности. Студент от село в Сибир е принуден да проведе заниманията си в гората, на върха на една бърза. Нагоре и още нагоре, към нови висоти в знанието.
За един 21-годишен студент от руската Омска област тези думи имат буквално значение. Неговият университет е минал на дистанционно обучение, но в селото му няма силен интернет и той го търси в клоните на Висока Бреза. Мобилният оператор не обещава помощ. Казаха, че щом в селото живеят 39 души, няма смисъл да се поставя антена. В съседното село са над 100 души и за толкова жители може да се направи антена, а тя би обслужвала нашето и още едно село с 200 жители. В очакване това да се случи, Алексей прекарва доста време в гората. Оттам се обръща за помощ и към губернатора на областта. У дома има интернет, но само 2G и не мога да вляза в учебната платформа. Налага се да ходя в гората на 300 метра от селото и да се качвам на 8-метрова бреза, където съм в момента. Сега не е май и си жертвам здравето. Вече боледувах от двустранна пневмония. Губернаторът не отговаря, а от просветното министерство посочват, че обучението става и без видеовръзка. Чрез месенджер, имейл и друг вид комуникация. Алексей обаче има успех със стримове в платформата TikTok. От върха на брезата той води канал, наречен Омски колхозник, и разказва за живота на село. Секунди за телевизия, обменът на продукции и новини между обществените телевизии на България и Гърция обсъдиха генералните директори на двете медии. Срещата на Емил Кошлуков и Георгиос Габрицос се включи директорът на гръцката регионална телевизия в Солон. Καλημέρα. Χαίρομαι πολύ. Που σε γνωρίζω μόνο online τώρα. Целта на разговорите е да засили сътрудничеството и обмена на съдържание между обществените телевизии в нашия регион, документални филми, новинарски материали и музикални програми. Това ще даде възможност на БНТ да разнообрази програмата с фокус върху съседните страни и особено при ограничените възможности за производство заради пандемията от COVID-19. Обсъждат се и възможностите за копродукции на филми и сериали. Такава среща вече беше проведена с генералния директор на турската обществена телевизия Ибрахим Ерен. Във Варна бели конструкции се появиха върху куполите на катедралния храм Успение Богородично, който е в ремонт от няколко месеца. Благодарение на тези бели шапки, както ги наричат варненци, майсторите там ще могат да работят спокойно и да не зависят от капризите на времето. Куполите на катедралата Свето Успение Богородично във Варна не са обновявани от изграждането на храма преди 130 години. С помощта на дарители ремонтът на покрива вече започна. Ще бъдат позлатени и куполите. За това обаче е необходима постоянна температура. С тази задача се зае Варненска печатница, където се изработват специални шапки от промазан винил. Поставянето на шапките го извършват алпинисти, като след малко ще видите и един от тях как спуска единия триъгълник от тук. За всяка шапка се използват 550 метра конец и над километър въже. Първия купол, например, е с покрит с винил, който е над 500 квадрата. Втория, по който работим в момента, е около 800. Алпинистите, които сглобяват паната над куполите, работят на над 35 метра височина. Шапките трябва да бъдат здраво закрепени, за да издържат поривите на силния вятър във Варна през зимата. Ремонтът на катедралата ще струва над 2,5 милиона лева и ще продължи една година. Сега ще ви запознаем с Рокфелер. Това е името на бухалчето, което беше спасено от коледното дърво, което преди няколко дни беше поставено пред прочутия Рокфелер център в Нью-Йорк. Историята на бухала е като сценарий за филм. Птицата е пропътувала в клоните около 270 км от град Унионта до мегаполиса, след като открит Рокфелер е закаран до местен център за диви животни. В края на новините – спорт и времето. В студиото вече са Павлета Терзийска и Нора Шопова. Накратко от почивните дни, Павлета, какво време да очакваме? Добър вечер! Съществено понижение на температурите, а също и превалявания в събота, като освен дъжд ще има и сняг, и то вече не само в планините, но подробностите веднага след новините. Нора, пак ще си говорим за национален отбор без победа. Точно така. Добър вечер. България не успя да спечели победа в официален футболен мач през 2020 година. Снощи триколорите завършиха 0-0 при гостуването си на Република Ирландия. Подробностите след секунди в спорт. Благодарим ви. Още новини ще намерите в сайта ни, в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Хубава вечер от нас. Виждане.